Мартин Николов 1-0. 9.55-1, дами и господа, за Мартин Николов. 9.623 за Димо Боянов. Какъв финал, дами и господа? 1-0 за Мартин Николов. Дами и господа, ще успее ли Димо Боянов? Димо Боянов се завръща на трасето. 1-0 за Мартин Николов. Да ви чуем преди тази котка, дами и господа. Дали всичко ще свърши финал? Публиката е изключително, искам да внимавате. Мартин Николов направи фал старт, уважаеми приятели. Мина през кабела Мартин Николов. Само за секунда да видим. Фал старта беше зачетен, дами и господа. Мартин Николов няма повече право на фал стартове. Води срещу Димо Боянов с 0-0. Този път за Димо Боянов. Дали това ще бъде всичко? Мартин Николов, дами и господа! Чакайте само да изчислиме. Стой, секунда. Правилно. Знаете ли колко е разликата? Димо Боянов изравнява резултата. Отново предупреждавам уважаемата публика за пълно внимание и концентрация по време на старта на автомобилите финалисти в клас С. Както виждате, не са управляеми, напълно непредсказуеми. Какъв финал, дами и господа, на сезон 2013? Не знам дали вече е футболна драма. Драг Пауър зареждат гориво. Я го кажи. Чува се гласа на генерала, дами и господа. Битката продължава. Нямат право на фал старт. Публиката крайно внимателна. Мартин Николов или Димо Боянов? Ще чува ли уважаемата публика? Пушек от колата на Димо Боянов. Сериозен проблем за Димо Боянов, пушеци от неговия автомобил. Всичко е спокойно, не палете моторедките. Честито на Мартин Николов, честита победа в Хедалто. С време 9.517 е времето на Мартин Николов. Стартовете ще продължат само единствено в левия коридор, дами и господа. Шоуто не е приключило. От тук нататък само единствено заявка за рекорди. Супер колите започват шоуто, дами и господа, на шоутата.
Какви гърци бате си предизвикал, бе? Ти днеска само в клас задно предаване не кара.